السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ السلام Обещание Масихе Маауд, обещание Масиха алейхиссалату ассалам на едно място, разказвайки философията на молитвата, каза, че едно дете, когато има глад и реве за мляко, и тогава идва мляко в гърдите на майка, детето не знае името на молитва, но неговото реване те докарват мляко. Понякога гледахме, че майките не чувстват, че има мляко в гърдите, но когато детето реве и плаче, това докарва мляко. Той каза, че нашето плакане пред Бога ще има, те няма да докарват нищо. Идва и всичко ще дойде, но онези, които са сляпи и са учени и казват, че са философи, те не могат да гледат. Детето, което има отношение с майка, това отношение, връзка, човек, поставайки в разума си, ако ще гледа философията за молитвата, това ще стане много лесно и ясно за него. Това е благословието на Бога, че над Ахмадите, че нашите малки и големи, те разбират това нещо, че ако с неспокойствие, плачейки, с съмирение ще се наведаме пред Бога и ще търсим от Него и се молим пред Него, то Бог приема молитвите. И понякога има такива случаи за приемане на молитвите, които, от които другите се чудват. Много хора пишат тези неща на мен, че как понякога от всичките неща отчаяхме, се отчаяхме, беше такаво положение. Точно по това време, когато се навеждахме пред Бога, Бог благословил, който така стана нашата вера по-силна. Има такива случаи, има в рапортите, които ще ви представя. Назир Давтрелла Кадиян за проповед от град Кадиян, Индия, пише, че в Шиарпур регион, че там в едно село, Кира Ачалвар,
нямаше дъжд и селисите хората много притесняваха и нямаше вода в кладенеца също. И тогава човек те казаха на нашия молим мисионер да се моли. Там казват името Мияджи на ходжа. Те имаха доверие, че когато изказваме на Ахмади мисионер, ще има дъжд. Тогава нашия молим, нашия мисионер, най-първо им учи молитвата и след това той разказа атрибутите на Бога и след това той се моли. Бог приел молитва на мисионера, на молитвата на мисионера и с благословията Бога след 2-3 часа и започва много силен дъжд. И той показва, че той е възе слушащ и възе знаещ. И тази случка, чрез тази случка, хората, които живееха в това село, те казаха, че този дъжд е дошъл заради молитвата на Ахмадите. И така, Емир Сахиб Аль-Джазайр Фиджи, Джазайр Фиджи пише, че преди да отида в Тавалу, нашия мисионер каза, той е малко малки остров, че от дълго време нямаме дъжд. И ние имаме вода само заради дъжда. Затова, преди да... Той е написал писмо преди да отива там, че да се молите за дъжда. Той каза, когато пристигнахме в Твалу, хората казаха, че те са много неспокойни, че няма вода. Той каза през нощта след молитвата Айша зових, че в последния съжде ние се молим за дъжда, за дъжда. Бог приел тази молитва и през тази нощ има дъжда с благословието на Бога. И след това 3-4 пъти имаше дъжд. И отдел за времето каза, че от дълго време няма да има дъжд. Той каза, че след това, където отидохме, хората казаха, че вие дойдохте и Бог е дал дъжд. И бишеп от църква и шеф на племя Фонофото, те също казаха, че това е благословието на Бога и това е молитвата на джамата и на халифа, че тук има този дъжд и това е чудо. Този дъжд стана по-силна вярата на ахмадите и това стана един знак за не ахмадите, че обещание Масия, алейхиссалату ва-салам, истински обещание Масия. Понякога това е един знак от помощта на Бога чрез дъжда. Понякога, когато спира дъжд, това също става знак за приемане на молитвата. Дали те ще приемат исляма или не, но те приемат това и казват, че Бога на исляма приема молитвите. Гени Бисао в Африка е една страна, там молим мисионер Абдулла, господин Абдулла. Той каза, че ние в едно село отидохме там за проповед и се събирайки на хората дадохме им съобщението на джамата, когато проповядвахме. По същото време много силен дъжд започва да вали и заради шума на дъжда моя глас не пристигна до хората и мислех, че хората сега ще станат и ще отиват от тук. Тогава се молих, о моя Бог, този дъжд е от теб и това съобщение, което съм докарал тук, това е също от теб. Но заради дъжда хората не могат да слушат това съобщение и те ще станат.
Той каза, че аз се молих и веднага Бог спира дъжда и там всичките хора, 150 хора ни проповядваха на тях и с благословието на Бога, алхамдулилла, след проповед, всичките хора влязоха в джамаат Ахмадия и правиха бейт. Тук, където след молитвата за дъжда, дъжда спира, където вярата на нашия мисия не стана по-силна, там у нези хора също, те се познаха с един Бог, който е възе слушащ, който казва, че как може да гледаме на Бог. Така Бог показва своите атрибути. У нези хора, които заради дъжда, щяха да станат, гледайки това благословието на Бога, не само седнаха, а също влязоха в исляма и истинския ислям Ахмадия джамаат. И така Бангундо, мисионер Хафиз Умар, той каза, аз с локален мисионер и с две момчета отидохме в едно село. По пътя започва много силен дъжд. Не можахме да вървим по-напред, защото там беше много хлезгив път. Затова ние стоихме на едно място и се молихме. О нашия Бог, ние отиваме за проповед за съобщението на Твоето обещание Масия. Благослови на нас и премахни тези проблеми. Първо се молихме, дадохме съобщение, хората се събираха там, Бог веднага прие нашата молитва и веднага дъжд спира. Но гледахме, че този дъжд се започва да вали до вечер, но Бог е благослови, както беше програма. Ние пристигнахме на време в селото и за проповед и за възпитанието правихме една програма там. И за дъжда, чрез молитвата да спира, Вахаб Тайеб Саб от Швейцария пише, джамаата в град Лихвел купихме едно място за джамия да построим, за мир. Ние правихме една програма да садим едно дърво и където поканихме на другите гости. Този ден, когато имахме програма да сложим това дърво, там беше много силен дъжд. Сярата програма беше навън, затова много притеснявахме. Той е написал писмо на мен и много писма той е написал на мен. По този ден, когато имаше програма, когато той отиде, първо започва да вали и нямаше, че как ще спира този дъжд, но чрез молитвите Бог благослови и беше една час да програм да започва и дъжд да спира и слънцето излиза навън. По времето на програма дойде президент за локален консул. Най-първо той каза, че много съм учуден, че дали вие също дадохте поръчка за времето също. Тогава му казахме, че ние се молихме и написахме писмо на халифа и се надявахме, че Бог ще благослови. И така тази програма стана много успешна програма. И в местните вестници публикуваха тази новина и до много хора пристигна съобщението на джамаата. Ние не може да поръчваме времето, но пред онзи Бог се навеждаме, чрез заповедите му върви това време. И той показва, че той е възсилен. И освен за времето, има и другите случки за приемане на молитвата. Нашия Бог не е само Богът на времето,
Той е възе могъщ и възе силен и винаги приема молитвите на своите хора. Той има много атрибути. И чрез той показва своите атрибути. Бенин, нашия муалим, мисионер Матин, господин Матин пише, че преди няколко дни един нов амади дойде, че он нашия мисионер. Елате в нашия дом. Той каза, че моя жена е много болна. Той каза, че аз с моята жена отидохме в неговия дом, неговата къща, защото неговата жена беше болна и там тя щеше да ражда и тя беше, беше много болна. И не може да ражда детето заради тези проблеми. Той каза, че миналата седмица също беше така. Или може да щеше да живее дете или майка. И двете пъти те опитваха да дадат жетва на детето. Сега е третия път, нашия мисионер каза. В такаво положение ние с лекарстващ и също ще се молим и ще пишем на нашия имам. Но сега няма време. Че ние ще се молим. Няма време, ние ще се молим сега. Той каза. Аз рецитирайки имената на Бога и разказвайки името на Пророк саллалаху алейхи ва саллям, чрез тези имена се молих. И когато свърши молитвата, главата Фатиха се рецитирах и духах в водата три пъти и дадех тази вода, че тия трябва да пие тази вода. И третия път мъж дойде и каза, че Бог е благословил на мен и той да даде едно здраве дете, момче на мен, и майка му също е здрава. И чрез тази случка тяхната вяра стана по-силна за молитвата и от тогава то е също с много внимание, с смирение и преданността и с болка да той се моли. Така и разказвах за един болен човек. Амир Сахиб Кения пише, че там един президент на един джамаат стана много болен. Когато питахме за негото здраве, той каза, че от две болни се отказваха на мен. И сега имам много лошо положение. Може да умирам всеки момент. Тялото му, свет на тялото му се промени. Той беше много... Казахме, че не отчавай и се молиш и ние също се молим. Този молим каза, той написал писмо на мен. Този молим мисионер каза, след една седмица пак сте, когато отидох за петичната молитва там, гледах, че той е по-добър от преди. И няколко дни той получи моето писмо, отговор от мен, че Бог ще му даде съвършено здраве. След това той каза, с благословите Бога той стана по-здрав. И след малко време той стана съвършено здраве и сега той върши своята работа. Заради молитвата, с благословите на Бога, той е получил нов живот и така неговата вяра стана по-силна. От Карнатик, Индия, Амир Зила пише, един президент на джамаата пише, той имаше тюмор в мозъка и лекарите отказаха да лекуват на него. Казваха, че ще прави операция, той ще умре. Той написал писмо на мен за молитвата и аз дадох отговор на него, че Бог да ти даде здраве. След един месец пак
гледаха лекари на него, че нямаше тюмор в мозъка му. Това беше благословието на Бога. Това е резултат за молитвите, че Мохамед, господин Мохамед Хусейн стана здрав, съвършено здраве. Сега е един болен човек, за който Хафъз Ясан Сикандър, мисионер от Белгия, пише, че един Ахмади, Дауд, господин Дауд беше болен, той отиде в болница, отказваха неговите вътрешните неща да работят. Лекарите отказваха на него и фамилият му каза на джамата, че да приготвяте за неговата пробалната молитва. Тогава Хафиз Сахиб писал писмо на мен и той също каза на джамата. Следващия ден, където джамати вафат президент Ансарулла, секретари и вафеди, и този мисионер отидоха в болница, лекар каза, че чудо стана. Преди да дадохме едно лекарство, той не приемаше тази лекарство. И сега същото лекарство действа и сега той е по-добър от преди. Ние казахме на лекар, че това чудо стана чрез молитвата. И Бог е дал сега нов живот на него. За приемане на молитвата има и други случки, които на хората, връзка с джамата и с халифа, и истината на джамата и вярата в Бога, така има развитие във вярата им. Господин Мустафа от Сурия пише, аз писах за молитвата, че нека да имам работа в другия град и там трябва да живея с моята фамилия. Това беше невъзможно, но чрез молитва стана това чудо, че има много промени. И аз от 33-я номер дойдох от първия номер. Сега, ако ще има промена, тогава ще дойде моето име и аз ще живея с моята фамилия. Той каза, това е чудо за мен. Всеки знае за своите положения. Може би гледаме някои неща са много обикновени, но който е вътре в такава положение, той има това чувство, че как чудо става с благословите на Бога. Една случка, мисионер от Танзания, от Морогоро, господин Латиф пише, в че някой крадел батерия на система солар от нашата джамия. Когато хората знаеха, те решаваха да дадем репорт в полицията. Те казаха, че ние ще се молим пред Бога и няма да стане нещо пред полицията. По-добре ние да се молим, да търсим от Него. И да се молим, че онзи, който е крадел този, Бог да наказва на него батерия и нека нашата батерия да се бъде Бог да върши. И не ахмадите хора също слушиха, че батерията крадна. И селото това беше известно, че ахмадите се молиха, че който е крадил това батерия, това Бог да наказва на него. Нямадите казаха, че сега ще хващаме на крадеца, защото Бог приема молитвите на ахмадите. Сега няма друг път за изход. След един ден, че онзи, който е крадел батерия, той рано той постави батерията пред къщата на президента на джамата. Така Бог приел молитвата на ахмадите и не ахмадите тяхната вяра на молитвите станаха и те казаха, да, истина те са истинските и добри хора. Това е ясно с тази случка, че те кръците на това място, те имат страх от Бога, те имат страх от името на Бога, но ходите в Пакистан, те нямат страх от Бога, никакъв страх. Те по заповедите на Бога, по името на Бога отказват.
И те са унези хора, които правиха раздор в народа. Нека Бог да бъде милостив, милосърден с народа и да пази от тези истоки хора на народа. Разказвайки една случка, Мубалиг инчардж Гини Канакри пише, един много добър нов Ахмади младо момче, господин Сулейман каза своето желание, че той иска да даде своя живот на Бога. Ние казахме да отиде в Джамия Амдия Сиралун. Той започва приготви за път. Неговите родители, които нямаха Ахмади, те дойдоха от града, че те дали са съгласни и вземайки информация, те казаха след две дни те се връщаме. Когато отидоха в града, те говориха своя ходжа, т.е. против нас говори с тях и също той дадоха жалба срещу нас в полиция, че Ахмадия мусулманска джамаат е терористична джамаат и така те заблуждават на нашето момче и те ще прави терорист на него. Тогава той каза, че много им престеснихме и написахме писмо на мен. И аз също отговорих, че нека Бог да ви благослови. Опитвайте и да се молите. Тогава, когато полицията гледа селата нещо, и когато дадохме информация за джемата, и лифлетс и брошури дадохме, тогава с благословието на Бога и комисията на полицията не само отказа тази жалба, той каза, че този ислам, който те разказва, то е по-истински ислам. Полицейска комисия каза, че трябва да дадете повече информация на мен, аз искам да влиза в този джемат. Една случка от Мали, нашия мисионер Мустансър, господин Мустансър пише, тази година годишното събрание Мали, казахме на хората, че много хора да идват и участват в годишно събрание, защото едно място, където трябваше да има то годишно събрание, то беше 400 км далеч, хората са много бедни, им само 10 000 франк трябват за път. То е много трудно за един беден човек да се събира и цялото семейство да отива там. Един член, господин Яхия, той каза, че аз и при мината година един човек отиде, той каза, че тази година мислих, че моята жена ще участва в годишно събрание. Наши мислен каза, че ти имаш много добро намерение, не опитвай ти да също участва в събранието. Нека Бог да ви даде такава риба от река, че вие също да продавайки тази риба да имате пари. И този ден, когато щеше да започва път, пред тази нощ той взе една много риба, че сутрин, когато отидох на реката, много се молих, че утре хората ще отидат за годишно събрание, аз нямам пари за път. О, моя Бог, дай пари на мен, че аз също искам да участвам. Когато до вечера и извадих нещата, това беше много голяма риба. Един човек 18 000 франк, че той купи от мен. Той каза, че чрез тази рибия, че сега аз и моята жена ще могат да участвам в годишно събрание и още ще имам пари. Бог, как чрез приемайки молитвите на Ахмадите, дава доверие в вярата и за халифа, разказвайки за това една случка от Мали, един господин Идрис Равде каза пред 2008 година, когато аз отидох в Гана за визит и се участвах там в годишно събрание за Халафат юбилей,
Той също участва в събранието. Той каза, че аз продадох кокошки. Изоставяйки моите кокошки, отидох в Гана. И всичките кокошки умираха. И аз взех заем от един човек, когато той знае, че аз съм Ахмади, отидох в събранието, всичките кокошки умираха. Той стана сляп чрез вредността срещу мен и той съобщи на мен, че чрез една седмица и се върни на мен 150 хиляди сипа местни юпи. Той каза, че аз много престесних, че аз нямам пари. Той сте даде много нуждение на мен. През нощта се молих, че о, моя Бог, помогни на мен. Аз в обичта на халифа отидох в годишно събрание. В съня гледах, че от една елкави там има реколта и там аз вземам тази реколта. Сутрин това място, където гледах, отидох сутрин рано там. Там нямаше тир, но там имаха няколко реколта, които исках да се събирам. И там гледах, че има една черна лекарка. Там бяха 110 хиляди франк сипа. Те казаха, тук имаше един тир през нощта. Сега това отиде към Сенегал. Аз казах, че аз имам пари. Ако някой има, той може да вземе от мен. Никой дойде при мен. И когато този човек дойде при мен, и той говори с много лош начин с мен, аз му казвай, имай търпение, аз ще се върна твоя заем. Бог помогни на мен. Аз дадох на него неговите пари. Сега много години минаха. Никой не казва, че това бяха неговите пари. И така, от Германия, наши мисионер Физулла Барвана се пише, един нов Ахмади, господин Ехсан, който е от Лебнан. Той се срещна с мен в Германия. Когато имаше среща, той каза, че той има проблеми заради асайлем. Защото полиция каза, че те ще му се върнат обратно. Но то неговата вера стана много по-силна. Бог е показал чудесо, чудо. Въпреки че полиция така мислеше, че той ще се връща в дома си, той има 3 години виза и сега той много се радва и казва на всичките. Това стана чрез молитвите. Бог е показал това чудо. Не, мусулманите гледат също за нациите как Бог приема молитвите на Ахмадите и те казват тогава, че Богът на Ислама приема молитвите. Господин Афзал Саиб от Канада пише, че в религиозната конференция те отидоха в един град и гледайки книга за телефона, те обадиха на един сик, че ние и дойдохме тук и искаме да се срещам с вас. Той е с много радост покани на мен в дома. Той каза, че се ядете храна и след това се молите тук. И той също обещава, че той ще помогне на нас. Когато искахме да вървим, тогава той каза, че неговия син има 3 дъщери. Ние да се молим, че той да има момче. Тогава ние се молихме там, вдигайки ръцете и казахме, ще пишеме писмо на нашия халиф и с благословието на Бога. След един и половин година дойде неговия телефон, че Бог му е дал внук. Тези няколко случки са за приемане на молитвите. Обещание Масия алейхи салату ас-салям каза, че природата има много знаци как Бог приема молитвите, както в началото. За детето, когато плаче, има мляко в гърдите на майка. Този пример ви дадох.
Това е също от природата. Той каза, че чрез този закон във всяко време Бог показва живите чудеса. И приемане на молитвите, ако искате да стане част от тези чудеса, тогава има няколко условия, които трябва да изпълнявате. Хората казват, че ние се молихме, но Бог не е приел нашата молитва. Той каза, че има няколко условия за молитвите. Той каза, най-първо условие е това, че да вършите добрини и да имате силна вяра. Онзи човек, който не поправи вярата си и не върши добрини, не поправи делата си и се моли, тогава той опитва своя Бог, където вярата трябва да е по-силна, там трябва да поправим делата си под заповедите на Бога и чрез заповедите на Бога вършим нашите дела. Че това няма да стане, че да не дадем внимание на петте молитви, да не вършим добрини чрез заповедите. Когато има проблем, само тогава се молим, тогава да изпълняваме правата на хората, преди да поправим състоянието си, когато вярата е по-силна, а не само вярата, няма да върши това, докато да вършим добрини. И добрините са това, и да изпълняваме правата на Бога и да изпълняваме човешките права. Когато това ще стане, тогава Бог ще приема нашите молитви. Нека Бог на нас всички чрез неговите заповед да поправим нашия живот и да винаги да се молим пред нашия Бог. След молитвата има две невидимите джаназе. Първо джаназе Чодри Нематулла Сахи. Той беше дал своя живот на Бога, беше вакф. И преди да той стана назем джайдад Садрани Махамдия Пакистан, 15 януари, в Канадия той почина инна лиллахи инна лиляхи раджиун. В негото смество Ахмадият, чрез Хазрат Хусейн Бибия Сахаб Бисаба, майка на Садрани Чойзуфулла Хан Сахиб, Разилатарана дойде. Той отиде в Кадиян чрез своя сън, тия сън Ахмади. И малкия брат на Чоди Насулла Хан Сахиб правиха бейт в ръцете на Масих Маууд Алейхи Салам. Той беше дядо на Чоди Неметулла Сахиб. Чоди Сахиб много дълго време служи на джамата. Амир джамат Зила Хайдрабад, Назим Ансарулла Хайдрабад, قائد خدام الامدی حیدر آباد تو بیشے ناظم جائدہ صدر امدی ربا پاکستان بیشے ادتیس وطو تو یہ سمولش تحجد نماز یہ دو قرائے دو سمولش سسپاز بیشے سفویت کلیکتیو نی ملتوی دلی بیشے کک فتو برے میں بیشے وینگی تو یہ پیت بیشے دا اتی دا جمعیت آئی دا سمولی تو ایمشی منو سلنا ویر ویر ملت وطا Много дълбоко той обичаше на халифа. Винаги участва в годишно събрание. Един път преди халифът, четвъртия халиф, той отиде в Канада, в Хайдрабад. Опътя беше неговата къща на Чой Сахиб. Той отиде там. Там той седна за малко. Чой Сахиб не беше в дома. На неговата жена каза, че казва и на Чой Сахиб, че сега трябва да служи на джамата. Като на джамата, той служеше на джамата като един дръжник, но постоянно, когато той получи това съвещение, той дал своя живот на Бога и той написа това писмо. Винаги идваше първо рано от другите работници в офиса. Беше много търпелив и самирен човек.
и имаше, гледаше нещата за другите и много спокоен и мирен човек беше. Ако някой казваше, то и когато работеше, имаше много хубав заплата, но не харчеше много за себе си и не показваше, че е много богат. И с много преданост за той работи, заради това които бяха неговите работодатели за текстуалните фирми, те също имаха доверие към него, че когато неговия син започва работа в текстайл, много работодатели казаха, че елате при нас, че без гранция да работят с нас, защото ние имаме гранция, че ти си синът на Чоди Сахиб. Той беше много инвестен човек в текстуалните фирми. Посветваше на своите деца да пишат писмо на халифа. Той застави три дъщери и двама синове. Той беше муси с благословията на Бога. Неговия роднина пише Чоди Зафулла Хан Сахиб. Негови дядо Чоди Насулла Хан Сахиб. Не дядо. Баща на Чоди Сахиб. Чоди Найтулла Сахиб. Беше кузен на Чичу. Той един път разбира, че той е ядосен. Това баща на Шойса пише писмо, когато бях в Пакистан, че мисля, че вие сте ядосен от Чоди Нематулла. Той каза, че защо това беше писмо написано. Но аз мога да казвам, че колкото време Нематулла беше в Англистан, когато Шойса беше тук, когато отидох в Англистан, той се срещна с мен. Когато беше болен в Швейцария, там също се срещнахме. Чоди Зафулла Хан запише, аз с доверие мога да казвам, че той много починява, много добър морал има, много добро момче. И той много самирен и мирен човек. Вие да трябва да гордоете като баща му. Когато беше извън къща си, много добър човек беше. Аз много се радвах до него и много се моля за него. И сега във всяка молитва се моля за него. Той пише, с истина ви казвам, че нашите трите братия, които бяха в Великобритания, Нематулла, който беше там, той учеше, той беше най-добър от трима другите двама. И Низама Джайдад, там един работник пише, че той не беше нашия офисер, като много добър морал имаше, отнасяше се много добър начин, много самирен и мирен човек беше, много успешен човек беше и имаше много велики места в отделите работа. С офисери се, той много уважаваше на своите офисери и такаво отношение имаше с своите офисери. Дали офисер беше по-малък на него, то той винаги уважаваше на него. То също пише, то е наистина написано, че когато той даде своя живот на Бога, то е забрави за себе си. Той не се гордеше за нищо. Много пъти в офиса отидох при него, той хвалеше на своя Бог. Където системата на джамаат идваше, там той заставаше сестрите роднини, иначе той помагаше на своите роднини. В Равва някой Ахмади, той възе мястото на джамата,
и казал на хората, че аз съм роденина на Чоди Сахиб, никой не може да казва нищо на мен. Когато Чоди Сахиб знаеха, то той беше много строг към него. Той не беше толкова строг с никой. Имаха и други хора, които взеха земя, колкото той беше строг с роденина си. Чоди Сахиб каза, целия живот аз не се карах с моя жена. Когато разказаха халифът, той плачеше. Един път, където неговия син имаше сватба, той знае, че четвъртия халиф не харесва това отношение. Той докарва с който син каза, аз не мога да казвам да отказва и тази връзка за сватба. Но аз искам да ви казвам, че четвъртия халиф не харесва това за теб. Аз няма да участвам това сватба. Тогава синът му свърши тази връзка. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и неговите деца също да продължават да вършат неговите добрини. Второ джиназе Зафулла Хан Бутър от Шехпура град, 9 януари. Той е почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той беше Ахмади от роднина. Неговия баща Чодри Рамтулла при Ахмади га 1928 година в своето село. Той беше президент там. Така той работи. Намаз тахаджуд винаги се молеше, се спазваше петте молитви на време. И много слушаше моите хутби, винаги даваше данък закат. Много сумирен човек, но винаги възпитаваше своите деца. Той изостави три дъщери и трима синове той изостави. Неговия син Саджид Махмуд Бутър е мураби сесла. Сега в Джами Амдия Интернешнъл Гхана като учител работи. Заради своята работа той не може да отиде в Пакистан. Нека мог да даде спокойствие на него, той казва. От детеството винаги, моите баща винаги гледаше на мен, винаги докарваше на мен в джамията. И когато идваше някой гост и казваше за мен, че аз дадох този син на религия, той ще отиде в джамия. Това действа на мен, че в моето сърце никога мислих за друго учение. Винаги мислих, че аз ще отида в джамия. Нека Бог неговите добрини да продължават в неговите деца. И с това тази сила и чувство, както той е дал своя син на религия, нека неговия син с душата на вакф да продължава да работи заради Бога. Нека увеличава мястото му в рая и да прощава на него. Амин. Алхамдулиллах, нахмадуху ва настаинуху ва настагфируху. Ва наумину бихи ва натаваккалу алейхи. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.